Вет хора, аз съм Данчо и днес ще играем, както виждате, Brawl Stars и вече съм, не знам, че не трябва да говоря за купите, ама съм 147 купи и този клип, ще видите един клип, дето го качих преди малко, дето се извинявам, че от много отдавна съм правил видеа и казах, че искам 400 лайка от вас и това видео го качвам, направих другото и сега правя това. Това видео може да се качи сега или в четвъртък или петък. Там ще видите как се извинявам, че от много време не съм правил видеа и там казах, пак ви казвам, 400 лайка, моля ви се от вас. Давайте започваме да играем. Много се радвам. Не се радвам. И ако чувате някакви шумове, там правят копан. Чувате ли? Как вика? Сега ще чули. Дали сте чули, аз не знам. Това беше... На брат ми се падна, бе. И направо как викаше, ако ми казваше да ми е пратил, това ще го покажа. Но той не е. Хора, моля ви, кажете ми как да слагам картинка, когато казвам видеото и да ми са такова. Пишете в коментарите просто. Един приятел ми показа, ама не разбрах. Гледайте го, него, той се казва Митко и Андрей и те са ми приятели и това забравих как се казва, кога съседка ще ви кажа в друго име. Няма да забравя. Пишете ми в коментарите и ме посетете, ако забравя. Аз за какво се крия? Аз съм много... Кажа, айде, той ще ме преляска с теж това. И ще видите, той да, знаете. Чакай, спирам за малко хора и пак ще се видим. Хора отидам, че брат ми ме викаше и затова. И бях точно до мъглата и щях да умра. Чакай да видя дали съм записвам. Да. Такова ще да се сдобрим, ама знам кутата. Знам кой е това. Да ме убиеш искаш. Това не сте го чули. Много ме дразни това, хора. Когато умирам и си губя купи, ама тук спечелих, така че това ме дразни. Иска да се сдобря, ама къш, котке, къш. Ама те ме убиват. Какво е това? Да ме колят, брат, да ме колят. Имах 34 и какво си впих от нея? Да. То имам нови герои също. Има нови. Вижте го тая. Това е скин, дето го взех за 1000 блинк. Така е била тя. А сега руса коса, тя си е бодиса косата. Пишете в коментарите от тези герои кой да играе. Вижте. Сега ще замълча. Чухте котката, нали? Мяу! Мяу! Ето, гледайте с кои сега най-силните. Опа! Ето ги. Сега ми са най-силни. Не са толкова силни, защото не са ми на 11-та. Ама не знам дали са силни, пишете в коментарите. Кажете дали има хапър чаш, че аз не мога виждам, шегувах се. Мога. Просто пишете в коментарите дали искате този акаунт. И кажете акаунта си, как се казва. И аз ще ви кажа, вижте. Аз да дам мой акаунт и вие да дадете собствени си акаунт. Става ли така? Пишете в коментарите. Що акаунт ми се домързи. Ето 20 155 купи.
Ако искате да видите как се казвам, ето ме, аз ще ви приема. Да, и можете да сканирате също. Чакай, че забравих от гараж, ще кара брат ми да го такова намери. Такова намерих. Ето тук, така малко ще постоя да ми го преснимате. Имаме в Brawl Stars и да играем с вас, да ми пращате да играем. И да. Опа. Снимам ли, че това ме много тревожи. Ако не снимам, ще поудея. Ще играя с друг, че това е много смутен. Бухал. Ура, това не е честно. Играя на това, брат. Нито една игра не съм играл. Нито една. Хора, пишете в коментарите дали съм играл игра с вас. Никога не съм играл в клип с вас, да се имате в клипи да ви покажа, защото вие не сте от тук. Аз съм в София, аз съм в село Крушница, вие може да не сте в Турция, там някъде може да ме гледате, ама не може да сте в гледахме и вързани, аз гледам и такива лайкове имам 68 ли. Такива гледания имам 2000 гледания. Ще умра де. Това е его. Шаут. Майго! Аз нито един няма убия. Той ще го убия, ще го скъсам направо, ще го убия. Мълчи. Майкъл, не. Майкъл! Това направо ще ги убия. Много ме дразнат. Майкъл, хора, знам, че сте чули този глас. Ще прибия! Много викате, на какъв шум направил тя неба. Ще го турам. Забравих, че нямам, бе. Що умирам, бе, брат? Умирам. Сега ще го таковам и който избера. Не, брат. Той е ли, бе, брат? Катком. Така ще правя. Колкото губя, ако умра четвърти или трети, трябва който си искам. Или четвърти става също. Ако втори, пак става. Айде. Сега ще се крия. Ето така се прави. Ще ви смажа. Ще ви пража. Убих ли? Той ще му уби мене. Ето моя ми скочи да умре. Така че трябва буквално. Хора, вече мога да казвам пръчка. Така. Зъбите ми се оправиха, зъбите няколко години не се оправят. Айко. Ще го мажа. Спирам за малко. What the fuck? Коста тук, хора, нямам интернет. Сега отивам да питам уния. Хора, извинявайте, че спрех. Тук се удосах. Губих няколко пътя да ви измама така. И хора, съм в другия ден. И почна така. Хора, извъгах ви. Аз съм пак на същия ден. А то не стана. Спрях видеото, хора. И си говорих. Сам. Спрях видеото. Дайте да играем, че това право. Играй 5 игри. Не. Даже и по-малко. Майкъл! Че да са създали Brawl Stars. Нищо не ми се пара, от вас. Нищо! Няколко пъти губих от вас. Тя не са създали мърша Brawl Stars. Играй ги, защото заради вас ги игра. Обичам ви. Не се карам на вас, а на тези де са създали Brawl Stars. Аз забравя как се казвам. Защото аз си съберах Леон. Аз съм
И ми се падна Санди от Янетари. От тогава никакъв гендарен герой не ми се пара. А имам 54. И брат ме настигна с героите. На него той какъв късмет има. Какъв? Просто аз не знам. Кажете. То ще го мама. Дойде пролет. Хора. Тук не. Добре. О, 3 купи. Умрях 5 и спечелих 3 купи. А там, когато умрех 5 и спечелих 3 купи. Аз се шегувах, ми се падна 2 купи. Сега ми се падна 3 купи. Умрях, не знам кога умрях. А този час не умрях. Сега съм добър и спем. Сега съм добър. О, майко! Аз съм най-слабия. Аз съм нуб. Нуб, знаете ли какво означава? Че не мога да играя. Нуб на бро. Анди Студио нуб. Не гледайте Анди Студио. Те се запали. Те се забрали. Аз не взимам от YouTube пари. Разберете. Анди Студио. Взимате. Те ви карат да му скоте за към банката един и нещо да се скоте за към банката. Те се запари хора. Не разбирате ли? Какво сте феновете за това, че са известни? И какво? Заради YouTube те искат пари. Спиха си тази къща, защото искат пари да правят видеа там. И да живеят. Разбирате ли? Аз искам да стана неизвестен, а на канаска да победявам всички, да съм най-силният човек в света. Това искам само, да не съм известен. Аз тренирам, хора. Това правете също и вие. Тренирайте, усладвайте. Ако се гледат и ми дебели, тренирайте и усладват. Знам, че това видео не е за трениране, ама ще има такова видео, защото съм го измислил. Или ще е в училище, не. Или да ви покажа училището. Искате ли, пишете в коментарите да ви покажа училището. Там можете да дойдете да учите. Много е добро. Учители са много добри, много лоши. И да. От един удар. И умрях трети. И спечелих 7 купи. Ха-ха, ро-бо-бо-бо-бо. Ха-ха, ро-ро-ро-ро. Сега ще ви изпея една песен. Ако питаш как я карам, те излъжа 2 пъти. Първо, че не ме боли. Първо, че не ме уби. Аз не съм за певеца. Сега убиваме. Та не може ме устели. Не може да ме устели. Тап, не. Хора, вече ме изранили направо.
Хора, абонирайте се с камбанката, абонирайте се и искам да стигнем 300 лайка и абонирайте се за камбанката, да знаете, че не е с пари и моля ви се 300 лайка от вас искам и хайде чао, ще видите видеото как се извинявам, от много време не съм правил видеа. Хайде чао от мен и хуху, хайде! Хайде!